Още преди години някои от блоковете в квартал Вулкан са били прехвърлени на общината. Състоянието на сградите обаче е плачевно. Такава е ситуацията и с блок номер 6 на улица Заводска. В общинска администрация са постъпили сигнали от полицията, че в този обект са извършени редица нарушения. При последвала проверка общинските служители са констатирали, че апартаментите на първия и втория етаж са с изкъртена дограма и подови настилки. Живеят малцинства, не плащат ток, не плащат вода, рушат, събарят и така нататък. В специално тази сграда е потенциално опасна и ние имаме сигнал от районното управление на полицията да вземем необходимите мерки. Единствените мерки, които могат да се вземат, е да се събори тази сграда. До разрушаването на сградата обаче не може да се стигне, тъй като един от апартаментите бил частна собственост. Това стана и причина кметът да оттегли докладната си. Градоначалникът допълни, че не е ясно кога точно е бил придобит имота. От общината ще се опитат да се свържат със собственика. Ще видим как ще процедираме от тук насетне. Няма как да той да бъде обезпечен, понеже ще стане малко смешно общината да даде някакви пари, после да събори сградата. Най-добрият вариант е или той да го прехвърли безвъзмездно или да го дари, за да може да обезопасим периметъра. Кметът допълни, че още преди години от общината са предложили на хората, живеещи в тези блокове, да закупят апартаменти на цена от около 4-5 хиляди лева. Никой обаче не пожелал да се възползва от офертите. След преоценка цената паднала до 2000 лева, но отново никой не искал да купува. Защото е много по-лесно да живееш в някакво жилище общинско и да не плащаш нищо. Вариантът е всички тези хора там, които не плащат и които имат задължения да бъдат изкарани на улицата и да им бъде отнето жилището. И това е вариант, към който ще прибегнем рано или късно, защото няма как да продължава така на гърба на данъкоплатците. Съветникът Стефан Димитров предложи като вариант на собственика на жилището да бъдат платени 2000 лева, които не били голям разход за общината.